Кое мислите, че е по-важно? Болката или слабостта в ръката? Изтръпването или мравъчкането и игличките? Много често, за съжаление, моите пациенти обръщат твърде много голямо внимание на болката, която е важна, пречи на ежедневието, но много по-важно, ако имате слабост в ръката. Защо? Защото в един случай най-вероятно ще има структурно увреждане, като слабостта може да е произведена от увреждане на нерва или от скъсан мускул, което изисква в повечето случаи изключително дълга рехабилитация, някой случай операция, при скъсане мускул и при притискане на нерва през стенози и така нататък, докато при болката сама по себе си, особено локалната болка във врата, дори и пръснатата болка е много по-малък проблем за един пациент, отколкото слабостта. Изтръпването, разбира се, е по-големия проблем от игличките и мравъчкането. Защо? Защото изтръпването и мравъчкането говори за увреждане на нерва и то на сетивната част, което ще рече, че в много от ситуациите това може да остане за цял живот или пък да се излекува изключително трудно. Докато мравъчкането и игличките е просто раздразване на нерва. Важни тестове, които всеки един от вас или всеки един близък може да направи на вас самите. Разбира се, усещате нещо странно, болка по ръката, много бързи тестове, които трябва да проверите и да сравните. Първо, за силата. Задръж, давате съпротивление, което той трябва да може да издържи и бутате главата. По-добрият вариант е да не е така и да вкарате брадичката задръж. После обратното. Натискате брадичката надолу и натискате главата заедно надолу. Задръж. Не ми позволяйте да натискам. Така. После дигнете раменете. Задръж. После. Задръж. Около 6 секунди. Следващото. Задръж. После. Задръж. Стисни. И разбира се, може да тествате пръстче по пръстче, да стиска и да разтваря пръсти, да му давате съпротивление. Тук каква е идеята? Трябва да сравните разлика в силата. Ако има разлика между лява и дясна ръка, и то видима разлика, определено трябва да намерите бързо медицински специалист, който да ви следва. Нещо друго. Много просто, сравнявате сетивността. Пациентът трябва да е съблечен, тествате вашия близък отляво по страни в косата и от другата страна. Трябва сетивността да е еднаква. Това сравнявате. Както силата трябва да е еднаква, така че сетивността да е еднаква. После по-острани леко по стерноклеидомастодиал този голям мускул. Пак минавате отляво, минавате отдясно, сравнявате по ключицата с, разбира се, туалетна хартия да е максимално нежен или памук. После слизате надолу, отстрани рамото, после минавате тук, палеца, после трите пръста, после малкия пръст и накрая китката от страната на малкия пръст. По този начин изследвате дори просто, не всичко, не пълно изследване, но ако забележите, че към болката по ръката имате липса на чувствителност и забележите, че има разлика или пък липса на сила от тези тестове, които ви показах, максимално бързо трябва да намерите медицински специалист, който да ви следва по-задълбочено, евентуално да се направят повече тестове, да се види откъде идва този проблем и да ви помогне. Надявам се това видео да е полезно за всеки един човек, който се притеснява дали има увреждане на нерва. Това е истинското увреждане. Това, че може да имате леки раздразвания, не значи, че имате увреждане. Тези тестове са за увреден, структурно компрометиран нерв.